Ето вижте, приятели, на ЕЛАР по кашончето с продуктите. Извадих продуктите и ги наредих така. Нали, аз тук имам кътче с продуктите. Разпределям за хората, които трябва да си вземат на ЕЛАР продукти. Вижте сега, и дори и снимчета им права, защото хората имат нужда сега в тези времена от Mindmaster за стресови състояния и подобряване на паметта, както и за предпазване от оксидантен стрес и страховите неврози, когато са оплашени от някои имат страх от студеното време, да не би да паднат, както аз паднах оная вечера, на мен не е страх от нищо в тъмното, без да искам. Но въпросът е, че хората имат нужда сега от коластрата, немската на ЕЛАР, от супер омегата за сърцето, коластрата за имунитета, Mindmaster ще пият сега. Това са за няколко човека продукти. Ето и фантастичната спирала, която ми поръчват постоянно на ЕЛАР, която е прекрасна. Също шампланът, който е и за лице, и за тяло, е прекрасен на ЕЛАР. И аз за това споделям с вас всичко. Няма време да включвам лаптопа, за да правя на него видеото, тъй като сега чакам да дойдат да си вземат продуктите. Някои искат да ги изпратят за друг град, за това са две супер омеги. Ето това е за измиване на ръце, обаче той има и към него пълнител за пълнене, нали, гел за миене на ръце. Също спрея за спешна помощ, за охапено, изгорено. Когато човек се удари и потече кръв, спира кръвта моментално. Много е ефикасен. Също водата за уста на ЕЛАР, на Микросилвър. Много прекрасен продукт, защото предпазва от бактерии в устата, в устната кухина. Също, сега ги малко разбивам, също пастата за зъби на ЕЛАР, която е уникална. Значи аз тук в офиса ползвам близо 6 месеца една паста. Толкова е хубава, че просто много малко се слага, колко грахово зърно, и се ползва дълго време. Другата гел паста за зъби също е хубава, с ментов свеж дъх. Другата е само паста. Значи аз не мога да ви опиша какво щастие преживях, когато пих Pro 12 и дъщеря ми пи Pro 12 за стомаха. Този пробиотик е на ЕЛАР и си е чист, естествен пробиотик, който помага на много, много добре. Ето, аз съм изпила две опаковки и празници съм ги сложила тук. Както и съм пила и това пробаланса, три празни опаковки съм сложила тук, от което много съм доволна. Пробаланса съдържа магнезий, подобрява алкално-киселиния баланс на организма. Затова аз, мили приятели, ви се включвам, ето, кремчета за ръце, за крака, страхотни продукти, които са за грижа за вашето здраве, като има и термолосион, който загрява, а има и охлаждаш. Този загряващия е за всякакъв вид болки, от всякакво естество. И за това аз сега ви показвам всичко от това на ЕЛАР. А също искам да ви покажа новия уред на ЕЛАР. Това е домашна козметика. Сами да правите лицето си гладко. Този прекрасен уред всеки иска да го има и да го притежава. И всеки се възползва по принцип да го купи, вместо да ходи на козметик. Сега имаме новогодишен каталог, в който може всеки да се възползва.
Когато ви е над 120 лева поръчката, нали, над 150 лева поръчката, вие може да имате код, като попълните молба за сътрудничество и да си имате собствен код към компанията, да ползвате малко по-голяма отстъпка от цената на продукта. Също за дечицата е предвидено и е измислено много добро нещо. Това е AutoShip абонаментна програма, която може да доведе до ползване по-дълго време на детските на витамините, на детската коластра, на този продукт алоето вера с мед, немско качество. А за други възрастни хора пък е предвидено за всеки един от нас, предвидено абонаментна програма, която включва алоето. Сега то, ето тук богат избор. Алое за имунитет, за имунната система, алое за сваляне на кръвната захар, за диабета, това е с праскова, за имунната система е с джинджифил, за другото, което алое е с коприва за сърце и сърдечни проблеми, за това всъщност за ставите имаме Freedom, както на таблетки, така и на капсули. И тук вече има комбинации от продукти, които са полезни за вашето здраве и са с абонамент, за да може да се възползвате. Ето, против стрес купувате 3, получавате 1 подарък. Другото, което е коластрата, купувате 3, получавате 1 подарък. Също за Pro 12, за стомаха, купувате 3, получавате 1 подарък. Също за ставите са на хапчета, освен на алоето, което е тук, нали, има и на хапченца алоето, което е за стави. Има. Ето така тук. А тук го има и на хапченца. Не пропускайте тази възможност, приятели, да сте здрави, да сте защитени от външни влияния. А ако евентуално решите, примерно, да развивате бизнес и да работите в LR като партньори, тогава може да напишете списък с 100 имена, които познавате и повече може. После се допълва. Ето го. Може да си направите поръчка и да поканите и други приятели и те да си направят поръчка. По този начин вие ще можете да изградите една бизнес модел, бизнес система, тъй като ще можете, нали, да получавате комисионно от това, че сте се похвалили и препоръчали на други хора да си купат, без вие да им продавате. Имаме и страхотни масла. Сега получих и в момента ще ви покажа. Имаме страхотни етерични масла на Елар, които са прекрасни и са, грабваш силата на природата, ползваш и си здрав. И се чувстваш добре. Дишаш в стаята, ароматерапия се прави, дишаш от тези прекрасни масла и много добре е и за кожата да се намаже човек. Затова, мили приятели, аз приключвам с презентацията, с полезната за вас информация, тъй като надявам се, че съм била полезна за вас.